Това е първи тейк на нашото видео по немски. Аз ще ви готвя яйца. Накратко пускаме този фотоапарат. Така. Първа стъпка, фащаме една тенджера и наливаме студена вода в нея. Това ще махне тука. Виж как се варят яйца. Така, студена вода в тенджерата, слагаме на котлона. Фащаме яйцата. Малко трудно, но ще се справим някакси. Ето ги и тях. Ще ползваме 6, така че да имаме резервни, когато имаме две майката после. Ако обичаш, Митко, трябва да сложи още 2 яйца. Всичките ли, бе? Сега трябва да пуснем котлона. Докато заври водата. Това е малко ножко. Така да кажем, 5. Какво правим през това време? Местим другия фотоапарат. Така, добре. Значи сега трябва да обелим как се бели лук. Мамата се така, кой знае как се бели лук. Верно ли не знаеш? Имаш хубави ногти за това, да не е. Това се шам, че си режа ногтите или то ногти. Чаяш в фърта. А, да ми режете ли? Аз си ги ям просто. Пази се, бе. По-лесно и по-вкусно. Хе, това ще остане на запис. Дай сега. Как го режеш това на кучета, бе? Това е бати мудак. Ми режеш го на малки лентички, после го хващаш задно и го обрежеш напречно. Да, това не мисля, че получаваш, защото виж какво се случва. Просто го нарежда на формички. Ааа, смазихме се очите. Те потисни се. Верно ли? Да. И аз се пипни ухото с тази ръка. Да, бе, е сега. Ааа, тече ми се в зад пусти от пусто, бе. Това е момент истинната майната. Това е майната. Служи бръщо. Стига да е, брат. 50 грама. Кука ти. Това майната са точно 50 грама, няма че. Така. Днеска няма време да се шмапкаме. Това е защо? Thank you.
Ha ha ha.